един челендж, аз ще кажа, аз го правя, ще сложа такова в такова и ще стане мазало. Ще видим какво ще стане. Плюс дъвка, ама ще стане истинско мазало, дъвката падна, ще стане още по-голямо мазало. Но харесва то клипче, ще стане мазало и с вас. Сега да се пробваме. Да. Чувате звука на предателството ми. Да, миличко, да. Сега. Та дъвка да се чупи. Няма да е. Пробай! Защо не взехме купа да изплюш някъде? Ужасно ли е? Само да кажа, че това е от лимон. Ето. Чакай, от какво е? Лимон! Лимонов дресинг. Давай, цялото! Добре, че ти прием. Ужасно ли е? Цялото! Цялото! Чакай, колко става? О! Ето, толкова остава. Добре ли? Не го правете от дома. Не го правете на каките си, на сестрите си. Защото ще стане мазло и с тях.